Тези, които казват, че християните правят каквото правят само за пари. Аз съм получавала такива съобщения и ми казват, ти правиш всичко за пари, хора като вас правят всичко за пари. Искам да задам един въпрос на такива хора, защото между такива хора има и хора, които се наричат християни. Помислете за това. Виждате християните навсякъде. Виждате ги по улиците с микрофон на ръка, прокламиращи Евангелието на Исус Христос, проповядвайки, изобличавайки и говорейки истината на хората. Виждате християни, които пътуват и правят мисионерски пътувания, дори отиват в различни държави, оставят семейството си, оставят абсолютно всичко и отиват да живеят в място и при хора, които изобщо не познават. Аз лично познавам такива хора и оставят зоната си на комфорт, оставят абсолютно всичко, което са знаели и влизат напълно в различна зона, непозната за тях, непознат език, непознати хора, само за да може да достигнат тези хора с Евангелието за Исус Христос. За да отидат и да им кажат и да им споделят за Исус Христос. Също и тези, които използват социалните мрежи, за да прокламират истината за Исус Христос, за да дадат информация на хората, за да насърчат хората, за да кажат истината. Един въпрос. Ако всичко е за пари, защо тези хора да рискуват живота си? Ако всичко е за пари, защо им е на хората да излизат навън и да рискуват някой да ги обиди и да не ги харесват и да получават негативни коментари от хората, да получават негативизъм от хората, хейт от хората? Защо има на тези мисионери постоянно да пътуват в далечни места и да си рискуват живота, ако всичко е само за пари? Искам да си зададете един въпрос. Защо правим това, което правим? Защо тези християни, които са навън, които пътуват, които са в социалните мрежи, защо ние да правим това? Ние не печелим нищо от това. Ние печелим само хейт от хората, лоши коментари, лъжесвидетелства, заплахи и така нататък. За какво да го правим, ако само става дума за пари? Не мислите ли, че ако ставаше дума само за пари, щяхме да сме по-прецизни и нямаше да рискуваме живота си, ако ставаше дума за пари? И да не отиваме в публични места и така нататък.